not. Да это на старый аристок, вы знаете. Да здраво. Малярия в отмерсе. 6-9. Сколько не трябва за това? Оп, престижен стак е тук, можете да дадете на магазина. Айде. Магазина е тук отгоре. Found some loot here. Най-близко. Вземе. Ай, вземи парите. О, той игра с уволнем като обуху. Доста би оръжа, брат. Миша, бъде. Е, гледа какво... Ей, как ще ще ме прибие това? Пом друг munition box готов. Ай, къде е стара кръга? Дайте я смахам. На коя кула? То идва, бе, го е, бе. Ще напълни скоро ме, да. Дай едно ми на Ристок тогава. Тук на кулата кутах се пътнем, да знаеш. Там има хора, там има хора. Пускай в чай да пъркни престижен. Там са, нали? Е, там. Чакай, я престижен, виж ли? Е, там са пускай престижен, бе. Его, его, его. Чупен, скочи долу. Оп, от червената къща ма стрела, червената къща. Е там от червено. Чакай сега ще го дига изкарам. Его. Добре. Е, тук нека от тук отдолу ни бие. Идва, идва, идва от планината, сега се качи. Идвам, идвам, от теб съм. Това е Петя фрали бомбичка. Чога е там на мата. Еее, гледай бе човек, за секунди умирам бе. Торис, чакам. Това може да брат, долу чудо. Ба, за секунди бе човек, игра с тази картешницата, бе. Аз сега си я взема. Чакам те. Я ми мунишам, бах ще... Кутъв е там долу, видяхте ли или го убих? Оп, хора, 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 хора. Чакай, не спи.
Его, его, там, там, там. Близо по три. О, стреляма, стреляма. Бербанка зелю резко, брат. Внимавки, да. Иду. Он в 5 минут зад някъде. А то от другия край ги стреляше. Че ми дай. Disregard that. О, вътре, вътре, вътре. Вътре? Да. Чакай. Излезе. Мали, така, те си тъби. Сваля тук. С два патрона и пада. Другия на стълбите. Внимай. На стълбите, на стълбите, Грива. Горе. Още един пада за тебе, за тебе пада. Идем, скачам. Той? Его, а не това такова ви, човече. Нямам брони, брони. Добре. Идя го. Мама! Видя го, видя го! Другия скочи! Там са върбанка! Сега ще трябва да излиз, брат, не цикай ги отгоре, ще ми уме! Его! Его е там! Добре! Дай натук, дай натук, няма сърдим, тук ще ми уме! Искам да го стои това, брат. Магазина, може да е? Тук има ли магазин? Има. Ча да купам. Пу, ми UAV, да? Мунишен бок, добре. Пускай ми UAV, да? Бери, Керес. Има и тук до лоудалата. Ага. Ти не може да купиш един пристижай, го виж, гъжето, къде я виж. Его. Его е там. Те видя ли го? Прескочи, идва. Е на синьо. Не, няма, няма престижен, няма нищо да е. Внимай, тук, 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 там е, там е, там е, топ Балканя. Другия кат е тук. Ами аз ще ми заобиквам, а то мога да има някакви в гръб, бе. Внимай, внимай. Стой тук, не дей, дей сърдени, чак толкова много. Иди на чем. Видя го. Чупен. Чупен. Я съм във ъгъла, да знаете. Видяхте, видяхте, гледам. Идвам към тебе, идвам към тебе. Ще говорим заедно, стой. Виж ли ме твой дясно? Виждам те. Добре. Ама... Тия не ги виждам къде са. Той е тук, е тук, кацам, кава. Ето си. Май. Не, го другия. Другия бяга. Отгоре мен. Добре, слагам брони. Нима, има мина. Дай нагоре, дай нагоре, той лази, бе. Ай, не. Изчакаме тук, идеални сме, стой. Кучев е горе на Балкана, идеално. Идеално.
Имаш нужда от патрони? Не. Отяга. Его. Чупен. Имай. Не. Е, от къде му дари, бъде, бъ? Идвам, брак, идвам. Чем дигам нещо, момче? Аз имам, аз се дигна, беги. Паднал той, аз го стрелям. Мунишен бокс всички ли? Не. Стой, изчакам. Его, вътре. Его, е там вътре, да стигам. От вратата стреля. Его е там вътре, във вратата. Той затвори вратата, внимай, той затвори вратата. Чакай, другия там се стрели. Това го спалих. Това, бах, так въртото. Его другия. Добре, добре. Чимай. Оп, друг има отгоре от вулкана. Не знаме, тук еднак отгоре ма сега. Да, над нас има. Ето тук вътре. Не е вулкана, ето тук вътре в дупката. Его е там. Внимай. Няма, свърна му крил. Иде. Качвам се нагоре, дайте нагоре. Никой ще направи. Ето тук отдолу под нас има някъде. С трюда стрелбата. Някой има ли брони, бе? Нямам. Добре. Ето го. Видя го. Гледам въжета там. Внимай, не. От някъде му удари, не мога да видя откъде бе да е, ба. Дай надолу. Его с снайпера, тук се е скрил, бе, човек. Гледай къде седи деби, бе, човек. Те, бе, то, бутук, де е, ба. Тимай, върбанката не мога да го купим. Къде е магазина? Аз учам да го взимам, брат. Абе, не мани се, ти нямаш маска, бе. А той не може вече. Нема, това много назад оставя. Идвам. Над сградата отсреща. Дяко, той са тещо. Чумай, добре. Дай ме в дяго. Трима човек са, брат. Его. Вален. Двама са. Его. Добре. Браво, бе! Ей! Тук имаше покотевица, бе. Та е много добра игричка. И записаме, брат. Да. Ще направи пак смехта. Е, това игра, брат, заедно, ухи държиш, разреша. Е, така се играем, ми, разреша, така трябва играем, ми. Нека тек му умици. Много силно да купя една прехи, брат, мани. Тук направи ги издесахме, брат, разреш. Ако магазина работи, брат, аз чаках тази купа, аз бях до него, ма затворил. Да.